Здравейте, аз съм Стаки, а това е първото клипче от поредицата How to Internet. Ще се запозная с някои трикове в търсачката на Google, които се надявам да са ви полезни и да ви улеснат по някакъв начин. Едно от най-важните неща е, че можем да търсим за точна фраза, като я напишем в кавички. Ето така, Gplay TV, DreamHack, сложно цялото в кавички и веднага ни излезна резултатите от последния DreamHack. Това е особено полезно за търсенето на песни, на които сме чули една или две думи от текста. Напълно е тук съм написал една песен. Или ако ни излизат много неподходящи резултати, можем да премахваме думи от тях, като напишем минус преди думата, която искаме да отделим. Например, сега ще потърсим за eSports, минус League, минус WoW, защото така сме решили. Или пък можем да търсим в отделни сайтове. Например, сега пиша сайт, две точки, gplaytv.bg, Sean Gears. И на първо място веднага ни излиза gplaytv.bg и новината за Sean Gears, как напуска Cloud9. Google също ни позволява да търсиме и по снимка. В смисъл, аз тук съм намерил една снимка на Zynga, ама се чудя каква е тази снимка всъщност и мога да цъкна Search by Image, да я пейсна, да цъкна бутончето и той ще ми намери Twitter профила му и откъде точно идва тази снимка. Ело е тоя комик тук. Много е готин. Или пък нещо не излиза като хората, например, аз пиша Zing Gplay, а той ми показва резултати за Zing Play, ето вижте. И ето особено в Images, то ми търси за Zing Play и аз му цъквам Switch instead search for Zing Gplay, за да знае точно за какво искаме да търсим и пак не излиза за този същия комик. А едно от малкото неща, което много хора не знаят, е, че може да търсим за последните от 24 часа. В смисъл, ето намерихме Gplay TV от последните 24 часа, виждаме програмата и веднага забелязваме, че Сърконика ще стрима в сряда, например, на което е много готино. И вместо да търсиме в транслатора на Google и да го напишеме бързо, може да напишем директно горе Translate, или може да напишеме Calc за много бърз калкулатор, или може да напишем Currency Converter, което е малко странно, нали, те от вас, които не знаят, но това е конвертор на валути и можете много лесно и много бързо да разберете колко долара, примерно са 4 лева или 4 лева колко долара са и така нататък. Google не е много скучен, между другото, смисъл това да не бяха най-интересните неща, но мога да го накараме да направи barrel roll, е така да се завърти, както видяхте. А мога да потърсим и за Zerkrush, което трябва да се защитим от инвазия от малки Google-чета, които можем да счупваме с лявото копче на мишката и с доста прецизност. Но както и да е. Надявам се това видео от поредицата How to Internet да е било поучително за вас. За идеи, препоръки, критика и контакт можете да пишете на страницата на Gplay във Facebook. Аз бях Стаки Мен, приятно цъкане!